приказки, но и в живота. Винаги тъй побеждава доброто, колкото злото на Бог да се мъчи. Не е за вярване, че ще се получи. Приказка истинска няма беше чудо. Нека ще скриви героите. Се пренася в настоящата си
настоящата си хубава и красива сграда. Така че това е едно символично начало, което и с това начало се слага и на поредица от събития, които ни предстоят за отбелязване на този голям юбилей. Друго, което искам да кажа, че този празник е празник всъщност за вас, малки зрители. Вие ще продължите да се потопявате в света на кукления театър, така че нека пожелаем ни в бъдеще нови срещи с кукления театър, нови срещи в тази юбилейна година. На добър театър! За мен е чест, че тук сред нас е господин Енчо Енчев, заместник мен. Заповядайте, господин Енчев. Благодаря, госпожо Караванова, чести 60 годишен юбилей на Русенския куклен театър. Желая на вас и на всички актьори от кукления театър, след които има и мои ученици, за които много се радвам, много нови успехи. Много се радвам на номинациите, които Русенския театър в тази юбилейна година има за Икара. И почти не се съмнявам, ще наблюдавам с интерес самата церемония. И много бих се радвал и почти не се съмнявам, че това ще се случи, Русенския театър да бъде удостоен с такава престижна награда и ще ги очакваме с нея в общината. Да. Поздравявам ви за интересния начин, по който вие презентирате 60-годишния юбилей, за това, че куклите излизат от кукления театър и отново радват децата на нашия град. Всички ние сме тук, за да изразим своята подкрепа за тях, защото ние работим за децата на града и се надяваме на тяхното светло бъдеще. И дано, нека да си пожелаем нашите дела на възрастните винаги да завършват със щастлив край, по начина, по който завършват всички народни приказки. Добър час! Пинокио по Карло Колони е номиниран за две награди Икар, за най-добър кукнен спектакъл и за постижение в кукленото изкуство за сценографията на Наталия Гожева. Който от вас не го е гледал този спектакъл, хора, заповядайте в сцената на Държавен кукнен театър от 19 часа, ще се радваме да се подпите в този вълшебен свят. Също така, нека да кажем, че вие можете да подкрепите в електронното гласуване. Това е за наградата на публиката. Просто трябва да влезете в сайта на Съюза на артистите в България и там има една електронна анкета. Дайте своя глас за нас, за Пинокио. Ще ви бъдем много благодарни. А сега нека да прочетем поздравителните адреси от областен управител на област Русе, господин Елен Григоров. До госпожа Пенова Хараланова, директор на Държавния куклен театър Русе. Уважаема госпожо Хараланова, приемете поздравленията ни по случай на настоящата изложба, посветена на 60-та годишнина от основаването на кукления театър в Русе. Позволете ми чрез вас да изкажа благодарност за професионализма и всеотдайността на екипа, който имате възможността да ръководите. С настоящето бих искал за пореден път да засвидетелствам уважението си към вас и да ви уверя в категоричната си подкрепа. Преодолявайте ежедневните предизвикателства и постигайте всяка ваша цел. Продължавайте все така активно да допринасяте за възпитанието и културното обогатяване на нашите деца. Успех във всяко ваше начинание, щастлив празничен ден. С уважение, Калин Григоров. До госпожа Теменова Хараланова, директор на кукнен театър Русе. Уважаема госпожо Хараланова, поздравявам ви по случай 60-та годишнина от създаването на кукнен театър Русе и организираната изложба по този случай. На сцената на кукнен театър Русе са творили и гостували много талантливи актьори, режисьори, сценографи и композитори. Многобройни са и отличията, които театърът е получил. Вече повече от век кукненото изкуство в град Русе се развива и е повод за гордост на всички нас.
приемете най-сърдечните ви пожелания към вас и всички, които работят в театъра за здраве и просперитет. Бъдете все така съотдайни и продължавайте да радвате с организираните събития, изявите и таланта си. На добър час! Много благодаря. Аз предмога за вашето аплодисменти, защото днес откриването видяхте от възпитаниците на Национално училище по изкуство за професор Весели Стоянов. Точно за това. Нека тук да дойдат при нас всички замесени в това вълшебство. Молим. Колеги, заповядайте тук. Деца, пациентци и от училището изкуство. Заповядайте всички. Аплодисменти.